Включваме се на живо с първи ден от трансформацията, от маратона, ново начало, маратона за личностно усъвършенстване, за трансформация, за това как да свържем душата с тялото, да разберем повече за това какво сме ние, по какъв път вървиме, как се придвижваме. Днес ще направим началото, първи ден, в който ще разберем повече за нашето тяло. Тоест, днес ще направим така, че да разберем повече какво е координатната система на човека. Защо започваме с физическото тяло? Здравейте, добър ден на всички. Благодаря ви, че се включвате. На първия ден, началото на 21-дневния маратон за личностно усъвършенстване. Ново начало съм го кръстил, защото искам да дам всичко, което съм научил от мен, за да може да за 21 дни да минем през 3 етапа. Тези три етапа са физическото тяло, емоционалното тяло и връзката с духовното тяло, т.е. връзката на тялото с душата. Т.е. една седмица ще си говорим за как да изчистим физическото тяло, какви са болките на физическото тяло, как да ги преодолеем. След това ще го свържем с емоциите, ще разберем как работят емоциите през втората седмица. Третата седмица ще ни е връзката с духовността, с духовното тяло, с разбиране повече на духовния свят. Не, че няма да направим практики в момента и днес, даже с това да изчистим и да се свържем с нашата душа. Това ще е процес, който непрекъснато има такива упражнения. Просто давам принципи, в които по-систематично да подходим към принципа, към това какво ще правим през тези 3 седмици, през които сме заедно. Напишете ми, чува ли се? Това е изключително важно, защото вчера имаше проблеми с чуваемостта. И частично да кажем, напишете ми дали се чува, дали се вижда, дали всичко е наред. Добър ден на всички, които се включват в момента. Започва нашия 21-дневен маратон. Чакам отзиви от вас да разбера чува ли се, защото използвам брошка. Вкарал съм, да кажем, повече енергия в това да има по-добър звук. Да, чувате по-добре от вчера. Супер! Значи, това е много, много добре, много се радвам. Нека да остане така. Днес искам да ви дам принципи, да започнем с... разбира се, пак ще има вибрационно изречение, пак ще има медитативна част, ще ви дам и домашна задача и по-скоро тези от вас, които са активни, могат да го направят и в момента, да си намерят една тетрадка, с която да започнем и да записват трансформационните неща, които се случват в тези 21 дни. Днеска започваме с писането. Не си представяте, че ще пишеме прекалено много, но ще има задачки, които са важни, за да може да направим нашата трансформация. Трябва да свържеме физическото тяло, това е дясната ръка, с писането, с връзки, които се правят с аналитични, с нашия мозък, с лявата половина, който е аналитичен, да ги направим да го свържем с дясната половина, там с енергиите, с медитативните практики. Това нещо работи и е хубаво да го направите като упражнение. Благодаря, виждам, че всичко е наред. Поздравявам ви, че избирате част от вашия трансформационен процес да започне днес. Започваме с темата, която е свързана с тялото. Координатната система на тялото. Нашето тяло е това, което сме ние като наша опитност.
Тоест, това, което сме преживели, това, което сме натрупали като опитности от миналото. Като казвам минало, това не означава, че само този живот, ние сме това, което сме като геометрия, благодарение на опитностите, даже от минали животи. И то по-скоро на това как всъщност ние сме реагирали на това, което ни се случва. На тези проблемни, да кажем, ситуации, които са изниквали, а пък психологията се занимава с това и казва, че всъщност ние реагираме през травмите. Тези травми много често са неразбираеми от нас, защото са записани в миналото. Минало, което въобще ние не си спомняме. Или някаква система е направила така, че ние да не си ги спомняме. Което означава, че е хубаво да разберем малко повече за тези системи, за да може да почнем да махаме това от нашето тяло. За да може да разбереме повече какво е да чувстваме, да може да разбереме какво са емоциите и как може да ги свържеме с менталното пространство и с това да стигнем до нашата душа, да разбереме всъщност как да се свържеме с нея. Днес ще ви дам принципа, в който да го разберете това нещо. И ще направим едно изчистване като начало. Така че, приятели, добре дошли отново. Задавайте вашите въпроси, ако има някакви неясни неща, за да сме по-конкретни. Така че, пак ви казвам, добре дошли. Давам ви принцип, в който да разберете, че чувствата са изключително важни в света, в който живеем. Ние събираме информацията от нашата сензорна система. Т.е. от нашата сетива, да кажем, очи, зрение, уши, слух, обоняние, вкус и тактилност. Това нещо създава нашите чувства. Представете си го като сензори и около тях се натрупва едно чувство за това какъв е света около нас. Това, което вчера ви споменах, това е пътя, който всъщност ние тръгваме от долу нагоре, т.е. естественият път на нашата еволюция и естественият път на инволюцията на душата, защото тя се стреми да се върне. Така че чрез чувствата ние преминаваме тази информация от натрупаната сензорна система, създавайки се тези чувства на света около нас, преминава през дишането, така е устроен на човешкия организъм, преминавайки през дишането, той вече влиза в менталното тяло. Тоест, представете си сензориката, чувствата, които ние натрупваме, това е физическото тяло, за да може да стигне в менталното тяло, където е нашия ум, разум, където са нашите емоции. Това нещо ще ни отведе до следващото ниво, което ще е свързване на ума, на разума с душата. Е там се намира и нашето его. След малко ще ви го обясня как е, за да може, като го разбереме, вече да ни е ясно. Тоест, ние ще работиме тази седмица с чувствата, с тази сензорика, да изчистиме нашата сетивност, нашите възприятия, за да може след това с лекота да разбереме, когато влезнем в ума, в разума, в егото, където са менталните процеси, да разбереме повече за това, защо се случват емоционалните състояния. Защо се появява обидата, защо се появява гнева, защо се случват всъщност тези неща. Първата причина е, защото ние събираме информация от света и то се случва с сензорите ни, приятели. Това е първото нещо. Затова пътя към откриването на душата, към връзката на душата с душата ни, да разберем това какво е егото и да се случат процесите на инволюция в душата е да разберем нашите чувства. Как чувстваме света? Ние го чувстваме чрез нашата сензорна система. Споменах ви пет сензорна система, не случайно е отбелязана върху нашите пет пръста, не случайно имаме пет пръста на ръката си. Всеки пръст е свързан с система, с орган и забележете с
елемент, който е характерен за мястото, в което живеем. Това е земята, водата, етера, въздуха и огъня. Казвам ги така, защото са разпределени в нашите пет пръстна система като сензорика. След няколко дни ще се занимаваме с елементите, но сега ви връщам в смисъл, в принципа на чувствата и на това да разбереме какво е координатната система на човека, как се случват процесите. Когато събереме тази информация през чувствата, тя се обработва от мозъкът ни и по-скоро се обработва от умът ни, като си представете, че се изсипва едно огромно количество информация и започва да се сортира тази информация. Нашият ум работи точно това нещо, което започва да се сортира от нашия разум като отделни папки, които се появява вече знанието. Тоест, знание, което с нашата опитност ние сме преживели, за да може да разберем, че това реагира на физическото тяло. Простете. Това е процес на изчистване. Здравейте на всички, които се свързват. Наяве, реално погледнато ми се случат тези процеси на изчистване и при мене на физическото тяло, докато се възстановя. Чета един въпрос на Ани. Означава ли, че хора с физически различия носят информация и от предишни животи? Имаш предвид, ако има някакви да кажем аномалии по тялото, изкривявания. Ако имаш предвид това с физически различия, да, то е структура, която ние носим от миналото. Как може да промениме нещата, или т.е. как менталното пространство проектира нашето физическо тяло, за да разбереме какво да отработиме в този живот. Защото, приятели, ние ще стигнем и до там, ще го говорим, но ще го кажа една скобичка, защото Ани пита. Всъщност, благословията, която получаваме от нашите родители, т.е. включително тежката карма и хубавата карма от нашите родители, ние получаваме благословията, когато разбереме нашите родители. Ще стигнем там до връзката с нашите роднини. Така че, да. За да може да получим благословията, за да може да се промениме, ние трябва да си оправим взаимоотношенията с нашите родители, което означава, че ние гледаме в миналото, което означава, че ние трябва хубаво е да приемем миналото и тези различия, които има нашата физиология, защото тя се натрупва от нашите минали опитности. Затова понякога, когато родителите нямат такива малформации физически, появява се дете с такова някаква физическо изкривяване, то не е принцип, който е по родова линия, само защото душата има такава опитност, т.е. има нещо, което е натрупало назад във времето и тя трябва да си го износи, тази болка, да кажем. Но пък това е принцип, в който човека идва, за да може пък и майката и бащата да се преборят с това нещо, което е запис на душата. По-натам ще ги говорим за тези неща. Днеска продължаваме с физическото тяло, за да мога да разберете как всъщност работи физическото тяло, защо се случват процесите с чувстването и как, когато почувстваме света около нас, той влиза в обработка на умът ни, за да стане разум, за да може да след това да отиде и една степен нагоре в тези папки. Си представете, когато сме отделили нашата опитност, тя се сортира и се отделя в една папка, така си го представете, то не работи точно по този начин, но за да може да си го обясним на физическо ниво, тази папка е един единствен файл и точно това е нашето его. Егото ни всъщност дава един клапан
всъщност приемаме ли невидимия свят или не го приемаме. Тоест приемаме ли божественото или не приемаме божественото. Приемаме ли душата или не приемаме душата. Затова вчера ви казах, че настройката, за да може човек да разбере принципа и да тръгне в този маратон на трансформация, ново начало е всъщност първи принцип изчистване, разбиране на това, че ние имаме нещо скрито в нас. Това е тази дуалност, за която работим. Ние си мислиме, че сме едно, обаче всъщност не сме едно. В нас има затворени винаги две противоположности. И когато приемаме света в неговата позитивна и негативна част, тогава означава, че ние сме балансирани. Защото ако го приемем само в негативната, това означава, че ние сме вече в полярност. Ако го приемем само в позитивната, това означава, че ние пак сме в полярност. Така че, ако видим един човек в неговите хубави и негативни качества, това означава, че ние сме балансирани. Тук е момента да кажа, че ако ние го видим в този момент това, и не го обвиним в неговите негативни качества и не го хвалим в неговите позитивни качества, ето това е баланс, за който говорят. Това означава, че човек има принцип, в който да приеме дуалността, в която живее, и да влезне напред, т.е. да му се отворят вратите, за да може да разбере повече за духовния свят, да разбере повече за това как невидимия свят проектира видимия свят. И тук не казвам, че трябва да тръгнем само в едната посока. Не, принципът е в разбирането. Защо? Защото принципът, който ви обяснявам на чувствата, реално погледнато, докато стигнат до през дишането, пак не забравяйте, йога споменава, те се занимават от хилядолетия с дишането, за да мога да почувстваме по-добре света, ние дишаме. Едни дълбоки диафрагмени дишания, 10 примерно, ние веднага вече влизаме в менталното пространство. Нашия мозък, нашия ум, нашия разум започва да обработва информацията, която приемаме. Но това се случва само, приятели, с дишането. Когато мисълта ни е в дишането, затова йога гуровци така на много високо ниво осъзнават всяко едно дишане. Ние само си помислете западния човек, нали, не говоря за всички, има ли в деня, примерно задайте си въпроса вчера, колко пъти осъзнахте вашето дишане? Имаше ли един път или няколко пъти, в който вие сте осъзнали това дишане, че го правите с диафрагмата и влиза прана, която, забележете, се поема от гръбначния ни стълб, защото човечеството е забравило от 13 000 години да диша пранично. Или хората, които меря, реално погледнато, ги диагностицирам, виждам, че дишат пранично 10-15 до 25%. Когато започнат да правят изведнъж ментални практики, медитативни практики за връзка на гръбначния стълб с тялото и с праната, изведнъж праничното дишане започва да им се усилва. Затова сега веднага ви давам първото упражнение за пранично дишане. То е да си затворим очите и когато дишаме, да се концентрираме в опашната кос. Всъщност оттам да направим вдишването. Нека мисълта да следва как въздуха стига до епифизата. Изпълва главата и след това как се връща надолу по същия път и излиза от опашната кос. Пак отново вдишвате с опашната кос. Виждате как въздуха, проследявате го с мисълта, усещате, че идва, изпълва главата ви и след това слиза пак надолу. Е, това е принцип, който, упражнявайки го всеки ден, вие ще можете да дишате пранично, т.е. да увеличавате праната в тялото си. Когато увеличите праната в тялото си, вие ще имате повече хем кислород на физическо ниво, хем прана, която да удовлетвори нуждите на менталното ви тяло. Тогава, по-натам другата седмица, когато си говорим за емоциите, за тези ограничаващи наши вярвания, тогава ще разберете колко добре се чувствате и как може да се справите.
едно пранично дишане ви позволява да имате достатъчно енергия, за да може да се противопоставите на съдбата, която по някакъв начин ви е си изпречила или ви е записана като изпълнение. Вие ще имате енергия лесно да минете през това, което ви предстои. Без, забележете, да страдате. Тоест, ако има проблеми, вие ще кажете, да, аз виждам пътя, тук има камъчета по тази река, аз изтъпвам цък-цък-цък и си минавам, нали? Това е супер яко. Добре, виждам, че има въпрос. Здравейте на всички приятели, които включват на първия ден от нашия трансформационен маратон. Днес ще си говорим за геометрията на тялото, за координатната система, вече говорихме за чувствата и как работят те, така че тези от вас, които се включват малко по-късно, просто изгледайте, всичко ще има, ще е на запис. Ани пише: ако нараним някой от пръстите си, това дава ли ни информация, че има промяна в съответния елемент на този пръст? Точно така, защото кожата ни е най-големия орган. Това дава информация къде има евентуален проблем или къде ще се породи проблем в физическото тяло, къде ще се появи проекция, с която е хубаво ние да работиме, т.е. за да не може да влезне в дълбочина, да промени нашето съществуване, кожата и пръстите и тези неща, където се нараняваме, всъщност е първата камбана, първия знак, всъщност ние да променим нещо в себе си. Това се появява с малка болка, за да може да му обърнем внимание, за да не се появи след това по-сериозна болка. Благодаря ти за въпроса, интересен е. Естествено, ще говорим след няколко дни за тези елементи. За въздух, вода, огън, земя и етър. Ще ви дам практика, с която да си практикувате, за да може да се появи повече енергия във вашето тяло. Вдигането на енергия ще може втората седмица вие емоционално да се справяте с всички процеси в тялото. Но за сега, малко по малко, стъпка по стъпка, както се казва. На какво се дължи клаустрофобията и как да се освободим от нея? Пита Омон. Това е по-скоро за другата седмица техника. Има техники, с които да се справим. Затворените пространства определено са нещо, което ни ограничава. Което означава, че в нас има ограничаващи програми. Има ограничаващи вярвания, в които ние вярваме, че не може да се справим или че до такава степен сме потиснати. Обаче това е принцип, в който ние си мислиме, че света въздейства върху нас. Така че е хубаво да работим отвътре навън, за да събереме светлина, така да се каже, за да може да осветиме това пространство. Принципът за усещане на клаустрофобията е принцип за не любов или за не предаване на любов към външния свят. Тоест на усещане, че външния свят те смачква, че има проблем, че ти си унищожен. За да може да избягам от това нещо, първото е да дадем любов. Грижа. Ако хората не разбират какво е това любов, тогава нека да влезнем с малки стъпки като към внимание. Т.е. внимание, отношение, грижа. Да практикуваме това, да помагаме на другите хора. Когато почнем да го правим това нещо, ние ще може много бързо да излезнем от това състояние. Защото когато го правим, ние всъщност получаваме енергия. Когато работиш за друг човек, когато даваш блага на друг човек, когато се грижиш за него, всъщност и то го правиш безкорисно, ти всъщност получаваш енергия. Тогава много лесно ще може да излезнеш от тази клаустрофобия, която имаш. Но ние много често сме затворени вътре и няма как да излезнем, ако някой друг не ни помогне. Ако някой друг не ни покаже всъщност какво трябва да правим. Ние може да си помогнем, пак казвам, когато се натиснем по някакъв начин да отидем да
помогнем на други хора. Това е един от принципите. Освобождаване. Веднага освобождаване. Всеки от нас има по някакъв начин процент на фобии. Дали ще скачем от високо, дали не можем, дали ни е страх от високо, дали от тъмно, дали от затворено, дали от бърза скорост. Това са ограничаващи ни програми, които ни потискат. Тоест, целта ни е ние да излезнем от тези програми в този живот. Защото в минали животи, вързвам го с темата, нали, на това какво е нашето тяло. Защото, приятели, това, всички тези фобии, негативни неща, те са записани в нашето тяло. На база стари опитности, които имаме, на база опитност на душата. Нали? И ние сега, реално погледното, трябва да си платиме това нещо с страдание. Обаче, ако се осъзнаеме, мъдреца не чака звездите да му покажат какъв му е пътя. Тоест, мъдрият човек променя пътя на звездите. Той си намира звезда, на която да се качи, на която да се движи. Нека да бъдем мъдрите, които да разберем, че не е необходимо да чакаме някой да ни промени. Нека ние да се задействаме, за да може да променяме играта. Тоест, да отработиме това, което сме натрупали от минали животи. Тази клаустрофобия в този живот трябва да я премахнем. Благодаря за въпроса. Супер! Разбира се, аз ви давам упражненията. Ще си следя времето горе-долу около 1 час, за да ги направите. И ще отговарям на такива въпроси, които са свързани, пак казвам, с темата. И не само с темата, ще има и такива, които ще са по-различни. Но упражненията ще ви ги дам и е хубаво да си ги направите, за да може след 21 дни вие да сте напълно нов човек и да сте супер на next level, както се казва. Утре ще работим с изчистване на физическото тяло. Ще ви дам упражнение за изчистване на физическото тяло точно в 11 часа бъдете, за да може да има, това естествено ще бъде и на запис, за да може да задавате въпросите на живо. Ани пише: праничното дишане прави чудеса в нас. Не веднъж с няколко дълбоки вдишвания и издишвания съм облегчавал физическото и емоционалното си състояние. Благодаря, да. Аз съм го дал много пъти това на хора, с които съм работил, така че благодаря, че споделя, защото това дава информация на другите хора дали то е ефективно. Да, когато помагам на другите, променяме фокуса си от нас и удовлетворението от това да даваме, да сме нужни, ни помага и на нашето състояние. Така е, благодаря ти за споделянето. Така, откъде, приятели, идват конфликтите в нашето тяло? Това е само защото ние не знаеме информацията. Тая информация, която ви казах в разума, започва да се селектират, започва тази информация да се отделя в папки, започваме да трупаме като опитност. Обаче, колкото повече знаеме за процесите, ние толкова повече ги приемаме. И тогава не се обиждаме на външния свят. Няма го конфликта. Защото ние обличаме конфликта в нашето знание, в натрупаната опитност. Тоест, в случая виждаме как може всъщност да помогнем, а не как да влушиме нещата. Така че ние веднага променяме ситуацията. Така. Другото нещо, което е изключително важно в днешния първи ден да разберете, освен това, че е хубаво да почувстваме света с нашата сензорна система, това е да отделиме значение на това какво виждаме през деня. Днеска нека една от задачките ви бъде: разделете тези 5 сензора, за които говорих: виждане, чуване, обоняние, вкус, тактилност. Отделете, разделете ги и усетете всяко едно по-отделно. Тоест, наблюдавайте повече природата. Вижте какво виждате. Разберете, че това е принцип и той ви носи изключително много, защото нашия мозък работи с изображение. Тук е изключително важно. Отделно всичките са много важни, но мозъкът ни получава информация от заобикалящия свят с изображение. Това е много важно. Затова много важно е да разбереме,
че изображенията могат да ни манипулират, за да може да вземем решение. Така че отделете, днеска задачката ви е да отделете, след това си затворете очите, чуйте, отделете внимание на за кратко време на това какво чувате, каква информация ви носи. След това помиришете обоняние, засилете го. Дали ще е сред природата, дали ще е парфюм, дали ще е някакъв аромат. Просто засилете обонянието. Тоест, нека само обонянието да работи. След това направете така, че да имате вкусна храна, която да ви докосне, да усетите различни аромати на храна от вкусовите ви рецептори. Даже не е необходимо да смесвате толкова много храни. Направете така, че когато изядете един плод, ще си говорим за храненето след няколко дни, за физическото тяло, за изчистването, направете така, че да усетите този плод, който ви носи информация, т.е. вкуса. Какво е това нещо, което иска да ви каже този плод? Знам, че звучи малко, както се казва, налудничаво, но всъщност целта е в днешния ден вие да направите разделяне на вниманието, да го сепарирате. Това означава да тренирате с него, само с него. И когато усилите, защото понякога обонянието, това, което съм забелязал, аз е много слабо при хората. Някои не чуват много добре, но то е принцип, защото те не чуват. Т.е. другите хора не ги чуват, защото ние не чуваме тях. Нали? И ние така закърняваме в слуха. Защо? Защото сме повече, примерно, визуални хора. Има три типа хора – визуални, аудиални и тактилни. Ако виждате, че някое дете иска да приеме света само с докосвания, това означава, че не мога да му кажете виж какво става или чуй какво имам да ти казвам, а просто му дайте това нещо да го пипне, то го мачка, то го чупи и така всъщност възприема света. Това не означава, че по този начин ще възприема света от тук на там. Вие може да развивате в него и други качества, т.е. сензорни от другите четири принципа на сензорната ни система. Така че развивайте тези качества във вашето дете, за да може то всъщност да вдигне еволюцията. Защото то като дигне еволюцията на тялото, на сензорниката, на сензорната ни система, тогава то ще чувства света по плътен начин, т.е. по-обширен обзор ще има за това какво се случва навън. Тогава означава, че никой няма да може да го излъже в бъдеще. Това означава, че вие сте си свършили работата и сте направили едно човешко същество много по-адекватно и качествено на планетата Земя. Затова е изключително важно. Затова днеска си занимаваме само с това и да чувствате. Чувствайте водата, тактилност, докато си миете ръцете. Чувствайте, когато миете чиниите, не ги слагайте в съдомялната. Измийте ги на ръка. Защо? Сензорната система. Усетете препарата, който ползвате. Това се нарича да осъзнаеме тук и сега с какво се занимаваме. Изключително важно, приятели. Разбирате ли? Днешната врата ни отваря възможност ние да се научим да чувстваме. Да разберем всъщност какво са чувствата. Чувствата обкръжават обкръжават енергията, която ние сме приели от заобикалящия свят с сензорите и това се обгражда с една енергия, която се нарича чувство. И когато събереме всички тези чувства, това се нарича интуиция. Т.е. събирайки всички чувства, ние всъщност ги обединяваме в едно общо чувство, което се нарича интуиция. Това е едно от първите неща, които трябва да знаем, за да може да се свържем с нашето тяло. Не забравяйте, вчера работихме за разлепване на ограничаващи енергии от работа в замърсена среда. За всички хора, които не са си го направили, нека да минат през първия ден. Днес изречението, което ще ви дам след мъничко, е свързано пак с енергии, които ни блокират. След малко ще ви го дам, за да може да
дигнаме следващото ниво и да изчистиме още повече нашето тяло, да разбереме принципа. Написал съм в поста, даже самото изречение, тези от вас, които искат, могат да го видят и в момента, но е важно да спазваме тази последователност и да бъдем в играта, така да се каже. Преди да ви дам изречението, вибрационното изречение, за да трансформираме нашето тяло, ви давам още едно упражнение, което на физическо ниво може да направим, и то е в вашите тетрадки да запишете 10 човека, които са ви обиждали. Тоест, свързваме се с обидата. Вижте кои са тези 10 човека, които ви обиждат, и ги запишете във вашата тетрадка. Обаче, докато ги пишете, искам от срещната страна да напишете и с какво положително качество този човек ви е привлякал. Така ние трансформираме. Защо? Учиме се да трансформираме. Защото ако имаме човек, пак ви споменах, който ни обижда, това означава, че ние приемаме света в негатива. За да може да свикваме в това, да се свързваме с невидимия свят, с това, което не виждаме, е хубаво ние малко по малко да дадеме принцип на нашия мозък, на нашето знание, на информацията, която ви казах, че се натрупва, след това да стане наше знание. Тя ще стане наше знание, когато го практикуваме това нещо, когато разбереме, че то работи, когато имаме трансформация. Нека да стане наше знание. Това означава, че към този човек, който ни е направил обида, по някакъв начин сме го усетили, това означава, че трябва да напишеме от отсрещната страна кое е положителното качество, с което той ни е привлякал. Мислете, докато пишете, защо сте избрали този човек. Тези от вас, които искат да го направят, които нямат време да след това, могат да го направят в момента. Извадете си тетрадката, напишете тези 10 човека, които са ни обиждали, и след това помислете, запишете поне няколко. След това може да продължите през деня, може да добавяте хора, които са ви обиждали и сте се сещали в течение на времето назад в миналото. И веднага срещу тях намерете положителното качество, позитивното качество, което се сещате за този човек, защо го избирате. И така всъщност правиме първата трансформация. Разбираме, за да сме балансирани и хармонични в този свят, ние трябва да, или е хубаво да, освен негатива, ние да виждаме и позитива в хората. Ако вие трудно да го направите това нещо в момента, не се притеснявайте, просто имайте търпение и търсете малко по-назад във времето, или търсете. Винаги има хубави качества, които ние просто не ги виждаме. Ние сме си обърнали главата, защото сме толкова наранени от обидата, че не може да разбереме кое е хубавото качество. Всеки човек има хубави качества. Ако вие го намерите, вие в момента трансформирате себе си. Вие създавате програма, или рушите старата програма, за да може да преминеме в емоционалното тяло, в менталното тяло, за да може да достъпиме, или с един вид си пробиваме повече път към душата, за да разбереме, да направим връзка към душата. Подсещам всяка сутрин, тези 20 дни, всяка сутрин, когато станете, изречението, което ви предстои всяка сутрин, е: свързвам се с душата си. Свързвам се с душата си, свързвам се с душата си. А ако ръцете са ви в молитвена поза или в позата на благодарността, която е, пак споменавам, събиране на противоположности на минало, бъдеще, на мъжка, женска енергия, и я сложим пред сърцето, тогава процесът е изключително силен. Връзката ни с душата. И защо се прави това нещо? Ами, за да може, когато останете в 11 часа, станете на лайв или след това гледате на запис, вие да разберете всъщност това, което тече като енергия. Защото чували сте или сте усещали, когато четете книги, по някакъв начин сте ограничени, клаустрофобията ви е обзела. Вие не можете да получите повече информация от тази книга, защото преминавате, препускате, така да се каже.
избирателно само думите, които, за които сте настроени. Затова, когато я прочетете отново книгата, вие разбирате нови неща. Същото и тук. Когато се свържете с душата, вие ще може да разберете много повече от информацията, която тече. Следващия ден повече, следващия ден повече, следващия ден повече. И така всъщност човек натрупва една опитност, или то се получава един принцип на навици, на дисциплина, за да може да стигнем до и да разберем пътя към душата. Тоест да разберем невидимия свят. Проверявам дали има въпроси. Простете, ако на някой не съм отговорил. Микрофонът ми е почти до устата. И е чисто нов, както се казва, за да може да вие, защо не се чува от вчерашния ден, имаше пак така. Увеличил съм всичко на макс. Имам нов микрофон, който е много добър. Техниката за момента е доста добра. Ще проверя после на записа как се чува. Пробвайте вие да увеличите вашия звук. Така, трудно упражнение даваш, казва Ани. Ами, пробвайте ги, приятели. Тези са неща, с които по-лесно... Всъщност, няма лесно, не е лесно. Има направено и не е направено. Даже да не се получи, не се притеснявайте. Принципът е един и същ. Практика, практика, практика. За да може да направим, да натрупаме опитности. Тея 21 дни, правете тези упражнения, които съм ви дал. Даже и да не изгледате този един час, отгоре съм ги написал. Най-хубаво е, разбира се, да го изгледате този един час, за да направите осъзнаване какво са чувствата. Днеска си говорим. За да може да минем с следващите упражнения напред. Изабела пише как да помогнем на човек, който живее в миналото и са пробвани вече различни методи. А човек, който живее в миналото, означава, че се обвинява. Е типично за днешната тема. Човекът страда и всъщност се обвинява, че не е работил правилно. Тоест, че не е постигнал достатъчно добри резултати, обаче тук се включва веднага това, че оценява себе си. Искам веднага да кажа на този човек, че няма как той да се оцени, защото той не се е направил сам. Единствената оценка, която може да даде някой на нас човеците, това е този, който ни е направил. Ние понеже не знаем кой ни е направил и все още не сме достъпили до това, просто не дейте да взимате оценки от други хора, защото те не знаят какво става. А същото време не дейте да се оценявате сами себе си, защото всъщност вие пак не знаете какво става в нашето тяло. Нашето тяло е една вселена, в която ние непрекъснато се опитваме да влезнем и да разбереме повече и повече. Затова нека този човек да приеме нещата и това веднага ще го така откачи от миналото. Няма смисъл от миналото, защото там изтича енергията на човек. Същото време, същата схема е и за бъдещето. Няма смисъл да сме в бъдещето, защото ние там не знаем какво става и се появяват страховете. Значи в миналото е обвинението, че не сме се справили и си даваме оценка на нас самите, ама всъщност няма смисъл да си даваме тая оценка, защото никой не иска от нас тази оценка. Разбирате, тя е немеродавна, оценката ни към нас самите и към другите хора е функция на нашето его. Разбирате ли? Няма смисъл. Идеята е да изживеем живота и да
помагаме, за да разбереме как работи тялото. Защо? Ами то не е вечно. Ние го оставяме. И то е факт. След хикс броя години то остава на планетата Земя. Душата си взима опитността. Ами нека тогава да се концентрираме върху това, да направим връзка между тялото и душата, за да може взаимно да си помагаме. Нали? Ако тръгнем на някакъв преход сред планината, ние какво правим в група? Ами ние си помагаме взаимно. Защо? Защото групата трябва да стигне заедно. Ако тръгнем самостоятелно на преход, няма проблеми. Тогава разчитаме изцяло само на нас, на нашите сили. Обаче ако закъсаме, ние какво правим? Ние разчитаме на другите хора. Е, това е принципа, в който е хубаво да разберем как душата и тялото да са в едно, за да може да напреднем. Да напреднем напред. Затова днес ви говоря за това тяло. Какъв е принципа на тялото за тази геометрия, че ние си го носим това нещо в отминали натрупвания. И е хубаво в този живот да видим как мога да ги оправим. Втората седмица емоциите. Там ще има и отношенията и връзки с родители. Третата седмица вече ще имаме медитативни практики, които се надявам до тогава вече да сте понапреднали така, за да може наистина да се свържете с душата, да разберете принципите и на блаженството, на сътворяване на нашата действителност и на благата, които получаваме, защото те са функция на нашата подредба, на това какво мислиме всъщност ние за тялото си. Ако ние се подредиме в тялото си, тогава Вселената ни сканира и казва: аха, да, добре, ти си окей, ти си за това ниво, ето, тук използвай тя блага. Защото принципа, приятели, е ясен, то е както трохите за мравките са изобилие, за нас са трохи, така и за нас изобилието е трохи за невидимия свят, за това, което ние не виждаме всъщност. И си мислиме, че ние правим нещата. Ами не правим ние нещата, ние се опитваме да живеем в хармония и баланс и да разберем принципите. Така че това е важното нещо, което трябва да разбираме за нашето тяло. Да разберем повече всъщност какви са връзките в тялото ни. Къде се появява емоцията? Емоцията се появява в менталното тяло. Физическото тяло е нашата сензорика, чувствата, което ви карам днеска да направите, почувствайте света, след това другата седмица ще работим за емоциите, след това ще работим за духовното тяло. Това са принципите. Чува се идеално, да, някои хора, да, явно, по-скоро, вижте там, дали не може вие да увеличите звука, или, сещам се, рестартирайте телефона, защото понякога има натрупвания много такива програми, които намаляват звука. Издухайте отдолу или горе микрофончето и високоговорителът. Високоговорителът е горе на телефона, издухайте го, ако е нещо запрашен там, за да може да се подобри звука. Ани пише: как да видим нещо хубаво в някой, който така ни е наранил, нечовешки, потъпкал ни е. Винаги има нещо хубаво, разбирате ли? Ако не видим нещо хубаво, това означава, че ние приемаме света негативно. Тогава се появява агресията в нас, тя живее в нас. Знам, че е трудно, но днешния ден е точно това нещо. Написете тези 10 човека, които са ви обидили. И вижте какво. Щом се появява този човек, който ви е обидил, защото аз съм сигурен, че може да напишете много повече от 10 човека. Не случайно се появяват тези 10 човека с енергията, която тече в момента. Вижте ги и намерете кое е позитива, с който ви свързва с този човек. Може да е негов родител, може да е негов приятел, може да е нещо, което притежава, което вие се кефите на това нещо. Изберете някакво качество негово, което всъщност ви кара да си мислите, че този човек има достоинства, позитиви. Свържете се с това нещо, това е важно в задачата. Почувствайте го. Ето пишеш: как да видим нещо хубаво в някой човек? Това означава, че се ограничаваме само в виждането. Не е необходимо да се ограничаваме в виждането, може да чуваме, може да се сетиме, да си спомниме какво е казвал той. Може да разбереме, че понякога той ни е хранил, той ни е давал храна. Тази храна е минала през него. Спомнете си за тези моменти, нали? Защото ние се ограничаваме само в негатива. Така чупиме днеска
представата за този човек, че е свързан само с негатив. Това е изключително важно да го направим като упражнение. Надявам се, ти отговорих. Благодаря ти за въпроса. Той е по темата. Хубаво, супер. Изабела пише: приятелката ми е и много бих искал да й помогна за клаустрофобията, най-вероятно. И тя, но не го приема за бъдеще, а за миналото. Добре. Всичко, ами ако, но обаче, да. Добре, това, което разбра днеска, опитай се да й го предадеш като знание, без да я нараняваш, без да я се правиш на ментор пред нея. Просто и го дай като принцип, който се едно ти си преживял. Ако тя, тази енергия достигне до нея, тя ще си го вземе това нещо. Най-важното е да разберете, че всеки един човек се променя. Вие не можете да промените нито един друг човек. Ние може да се опитваме да манипулираме и да влияем, обаче единственото нещо, което може да направим, хубаво да направим, това е да променим себе си. Променете себе си, направете ги тези неща. Защото когато го направите, когато се чувствате добре, хората ще ви попитат как го направихте. И тогава им кажете. Защото иначе другото е манипулация. Няма, не работи така, разбирате, хабиме енергия. И след това се чувстваме зле, защото никой не ни е чул. Ами не ни е чул, защото никой не иска да ни чуе. Света не работи да ни чува, а ние да чуеме какво има света да ни каже. Точно поради тази причина имаме две уши и една уста. За да чуваме повече, отколкото говорим. Това е изключителен принцип. Спазваме ли го, ние веднага получаваме повече енергия. Тогава сме по-адекватни в света. Помислете вие да сте на това място на човека. Кой иска да му говори непрекъснато дадени неща? Не, всеки иска сам да го направи, там да има вдъхновението за това нещо. Си говорим за вдъхновението с мъжката и женската енергия, по-натам в маратона, така че следете и коментирайте, лайквайте, пишете теми. На тези, които не съм отговорил на лайфа, ще го направя в писмена форма. Ще преценя, ако съм много, няма да мога на всички да отговоря, но със сигурност ще отговоря на хора, които имат качествен въпрос. Как да промениш? За момента това. Люба, не се сещам за никой, който ме е обидил. Браво, ти си на Next Level. За теб напиши хората, които са ти 10 човека. Ако го няма първата страничка с обидата, тогава напиши 10 човека, които се сещаш, които са ти подобрили живота, които всъщност имат позитивни характеристики, първите 10 човека, които ги виждаш в главата ти, като това да са ти помогнали. И мисли, докато пишеш, защо. Все едно си представи, че първата графа е няма за обидата. Това е супер. Има такива хора, разбира се, те са на по-различно ниво. Там има друга работа. Примерно, с тебе ще работим малко по-късно за други неща. Мисля, че стигаме и до вибрационното изречение след малко. Ани пише: нищо от това, което каза, не виждам, не усещам, нищо не важи за този човек в живота ми. Просто се разчувствах и си върнах болезнения спомен. Явно е доста по-скрито. Има и такива моменти, в които наистина в дълбочина се крият много неща. Ясно е, че ти знаеш кой е човека. В днешния ден усети, може би сега след като направим практиката, практическото упражнение, вибрационното изречение, ще откриеш коя е принципа, коя е причината, кое е нещото, с което можеш да се докоснеш до добротата в този човек. Понякога наистина е трудно и аз разбирам, че е различно за различните хора. Едни го нямат
други имат в дълбочина много сериозни заключвания. Но точно за това правим и маратона, точно за това правим и тези практики, за да може да махнем точно такива прилепвания, връзвания, това, което ни по някакъв начин спира да може да разгърнем нашия потенциал. Това е едно от нещата, да върнем болезнения си спомен, за да може да работим заедно в груповата енергия и да го трансформираме това нещо. Работи индивидуално на въпрос на Дори, да. Всеки ден работи индивидуално с хората. Благодаря на всички. Ето, знаеш, че имаш още работа, така е. Благодаря от сърце. И аз ти благодаря. Приятели, затворете си очите, за да направим това медитативно упражнение, това вибрационно изречение, което ще ни става все по-лесно да го правим напред във времето и ще усещате много повече енергията и как работи то, как ще виждате как се махат тези зависимости от вас, защото те са много натрупани. Част от нас ние не знаем за тези съществувания, но пък с такива медитативни, с вибрационни практики ние ги откъсваме, както стана вчера за голяма част от вас. Затворете си очите и пак се насочете в дишането. Дишвайте с носа въздух, който го усещате като студен, и издишвайте топлия въздух, пак го усетете като топъл. Дишвате, издишвате. Усетете тялото си. Вижте къде има в тялото умора, болка, напрежение, някакви вибрации, които не са добри за вас. Фиксирайте ги. Вдишвайте енергия. Усетете как събирате тази енергия и я пратете в тези места, където има нужда. Там тази болка, умора, напрежение чака. Това всъщност е място, където клетките са спряли да работят. Затова пратете там тази енергия с дишането и усетете как клетките се раздвижват и тялото ви започва да работи нормално. Усетете как става по-леко, как болката си отива. Чудесно! Разхождайки се из тялото, отгоре до долу, разхождайки се по единия крак, в другия крак, в лявата ръка, в дясната ръка, по гръбначния стълб. Върнете се сега горе в центъра на главата, където е епифизата, задържате там вниманието и повтаряме на ум. Преструктурирам енергии, блокиращи развитието ми. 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 Още 4 пъти го повторете на ум. Добре, когато направихте това упражнение, може да продължите да го правите, но не дейте прекалено дълго време да го правите. Усетете го като интуиция, ако искате още няколко пъти си го повторите. Минимумът беше днес 7 пъти, ние ги направихме. С това тяло, с това медитативно упражнение, всъщност ние може да промениме, да преструктурираме тези блокиращи енергии, които ни пречат за това да осъзнаеме къде сме стигнали и до какъв път всъщност сме стигнали и защо
някъде нещо ни блокира по този път. Сега сме премахнали тези блокажи и ние продължаваме напред. Напишете в изречение как сте се почувствали докато правим това упражнение. Ние ще правим тези медитативни упражнения. Ще ги засилваме малко повече във времето и ще разбираме повече за нашето физическо тяло. Благодаря ви, че направихте това упражнение и се приближавате до вашето ново аз. Вяра пише, родителите могат ли да са в списъка или отделно ще работим с тях? Може всеки човек да е записан, абсолютно всички. Тези, които са ви наранили и не наранили, тези, които са на физическо ниво и тези, които не са на физическо ниво, даже които са си заминали от този свят, също могат да са там. Напишете как ви беше това изречение, какво усетихте от днешния първи ден от трансформацията. Не забравяйте да бъдете честни с себе си, най-вече с себе си, не с другите хора. Това е най-важното. Разбира се, е важно и с другите хора, когато го пишете това нещо, защото лъжата блокира. Знаете. Когато говорим и ще си говорим и за истината, истината всъщност разблокира. Когато решите и разберете повече за себе си, това е истина. Истината прокарва пътища. Когато се самозаблуждаваме и лъжиме, ние се блокираме. Затова е важно да бъдем искрени, честни с другите хора и да си поставяме такива изпълними задачи. Затова малко по малко. Тази задача беше днес изпълнима. Напишете хората, поработете с тях. Един-двама човека също е окей. През деня ще се сетите и за други. Работете и ги пишете. Благодаря ви за това, че бяхме заедно. Благодаря на всички, които са направили практиката. Виждам, че има емоции, което е хубаво, защото днес в тези емоции, с тези емоции ми е решение. Решението е баланс и хармония. Но няма цял живот да си го държим това нещо в нас. Тези 21 дни искаме да го изкараме от нас, да го трансформираме и да започнем на чисто. Да разберем повече каква сила имаме всъщност в нас. Благодаря ви, че бяхте на първия ден. Пишете въпроси, ако имате, за да отговорим. Утре, 11 часа, втори ден от маратона за трансформация, изчистване на физическото тяло. Си говориме и ще давам упражнение за изчистване на физическото тяло. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря от сърце и до нови срещи. Чао!